Добре, сега, когато за първи път си инсталирате платформата на вашите компютри, фабричният начин, по който тя изглежда, е ето този. Имайте предвид обаче, че този начин на ценово изобразяване като цяло организация на интерфейса не е кой знае колко удобен за анализиране, пък камо ли да не говорим за търговия на пазарите. Цялото това нещо вие трябва да го модифицирате под една или друга форма. Една отправна точка, която искам да имате предвид, когато говорим за работа с какъвто и да е софтуер за търговия, е да знаете, че винаги най-много място трябва да имате за графиката. И всяко едно нещо, което не ви трябва, трябва да го махнете. Т.е. защото ви взема просто прекалено много място. Сега виждате отдолу, т.е. не отдолу, ето тук отстрани ми е отворен един навигатор, само че искам да си увелича малко мишката, за да я виждате по-добре. А, да, ето се мисля, че е по-добре. Та, тук отстрани виждате един навигатор, който на практика няма пряко отношение към търговията, която аз упражнявам. И затова ще го затворя тук с бутона Х. Тук отдолу виждате, че имам отворен един прозорец, който се казва Toolbox. Сега Toolbox по принцип трябва да знаете, че е важен, защото в неговото подбутонче Trade ми е показан баланса, текущия баланс и свободния ми марджин. И другото пък, което е, когато тръгнете да търгувате и започнете да отваряте сделки, те ще се появяват ето тук отдолу. Тъй, че това поле е много важно да го имате. Него няма да го затварям, а с мишката ще го хвана ето така и ще го придърпам оптимално надолу, за да може просто да виждам най-важните неща, а именно какъв ми е баланса, печалата или загубата, текущия ми марджин, извинявам се, текущия ми баланс и свободния ми марджин. След което виждате, че тук платформата ми е изкарала 4 валутни двойки по подразбиране, да речем, че аз тези не искам да ги търгувам, искам да си изкарам нещо корено различно. Затварям ги с хиксовете тези неща, ето така. И тук от този прозорец, Market Watch, мога да си изкарам тези неща, които вече пък мен ми интересуват. И нека да речем, искам да търгувам еврото спрямо щатския долар, искам да търгувам паунда спрямо долара, долара спрямо йената и долара спрямо канадския долар. След като сме си ги скарали тези неща, отново ще ви върна към това, което ви казах в началото, че винаги най-много място трябва да имате за графиката. И всяко едно нещо, което е отворено на платформата, обаче няма пряко отношение към самия процес на търговия, трябва да го махнете. И след като съм изкарал инструментите, които мен ме интересуват от този MarketWatch, MarketWatch го затварям с бутона Х. Все пак, ако се сетя, примерно, че нещо съм забравил, искам да си го извадя или пък някакъв друг инструмент, който по принцип ме интересува, най-лесният начин, по който може да изкарате MarketWatch, това е с комбинация между Ctrl и M. M като Market. Ctrl и M показва се, Ctrl и M това нещо изчезва. Така, и ето сега графика на долар канадец, долар иена, паунда спрямо долара и еврото спрямо щатския долар. И сега, ако искам тази графика да дам на голям екран, знаете, просто тук трябва да избера бутона за оголемяване. Ето така. Това обаче малко ще го... Ей така да не взема ново място. Добре, само тук искам да махна трейд хисторито. Добре. Искам само да ви питам, помните ли от миналия път колко вида начини за ценово изобразяване ние знаем? Така, защо съветват поне една година да се упражняваме сам на демо сметка? Ами, не знам това къде сте го чували, но имайте предвид, че колкото повече се задържате на демо сметка, толкова по-трудно ще ви бъде после прехода към реалната среда. Тъй като в демо трейдинга, както сами разбирате, психология и дисциплина нямате. Там търгувате с едни пари, с които не ви пука просто, тъй като са виртуални. Така че това е грешно схващане. Поне моя опит това казва. Колкото повече се задържаш на демо, толкова по-труден ще ти бъде после прехода в реалната среда и това го имайте предвид по принцип. Много по-добре да търгуваш с 500 долара или евро, отколкото да търгуваш с 100 000, ама виртуални пари.
Така в момента мога да ползвам само веб платформата. Проблем ли е? Не, по никакъв начин. При покриването между веба и десктоп версията е много голямо, така че да ползвайте си го, няма проблем. Така, точно така. Имаме три и това са свещ, линейна графика и японски свещи. И ние се разбрахме, че ще работим с японските свещи. Само имам още един въпрос. Помните ли линейната графика, по коя цена се чертае? Линейната графика, коя цена взимаше, за да се построи? Ние имаме 4 цени. Отваряне, затваряне, най-висока и най-ниска. Въпросът е точно така. Цената на затваряне. Линейната графика се чертае по цени на затваряне. Абсолютно вярно. Добре, помните ли кой беше най-влиятелният участник на Форекс от миналия път? Централната банка. Точно така. Централните банки, те са най-влиятелните участници на Форекс пазара. А вече защо това е така, ще говорим повече в петък. Добре, сега, връщаме се тук при еврото спрямо долара и виждате в момента графиката на движението на валутната двойка. Сега, принципно, имайте предвид, че този начин, по който в момента е показана графиката, не е кой знае колко удобен, или, айде да го кажа така, има начин, по който тези неща може да си ги направите по много по-хубав и красив начин, като цяло да изглеждат. Запомнете, че ако искате да правите модификации по графиката, това се случва като цъкнете с десен бутон върху нея и отидете тук най-отдолу на Properties. Избирате го това нещо и сега първото поленце, което е камън, тук нищо не променяте в общи линии. Отиваме сега на шоу и първото нещо, което трябва да е децентрализиран точно така. Това беше основната... Ей, това забравя да го питам. Да, това е основната характеристика на Форекс пазара, абсолютно вярно. Добре, та сега това, което тук искам да ви покажа като важно е следното. Вижте в момента имам тикче на Show Bid Price Line. Тоест, това е цена купува. В момента сивата линия, която виждате ето тук, на ценовото движение, е цена купува. Спреда обаче, знаете, това е разликата между курс купува, курс продава. И запомнете по принцип, че като търгувате, спреда абсолютно винаги трябва да бъде визуализиран. Тоест, винаги чисто графически трябва да виждате каква е разликата между курс купува и курс продава. Защото можете да се вкарате в такава ситуация, при която, примерно, търгувате някоя по-ниско ликвидна двойка и купувате и take профита ви на 10 пипса във възходяща посока. Тоест, това ви е целта. Това е чакът от ценовото движение. Обаче, ако се окаже всъщност, че спреда ви е 4 пипа, това означава, че 40% от вашия take profit трябва да замине в спред, което е безсмислено да направите тази сделка. Така че за това е много важно спреда, разликата между купува-продава, винаги чисто визуално да го виждате. И тук сега гледайте графиката и вижте сега като сложа тикче на Show Ask Price Line, дойде една червена линия. Нали така? Ето сега вече разликата между червената и сивата ни е спреда. Разликата между курс купува, курс продава. Друго нещо, което тук също искам да ви кажа е... И тук се обръщам към тези от вас, които се ориентирате към малко по-краткосрочен трейдинг. Тази мрежа, която е отзад, товари очите и мен по принцип ме дразни. И особено пък за тези от вас, които се предполага, че ще следите пред платформите по малко по-дълъг период от време, препоръчвам ви да си я махате. Това нещо става, когато махнете тикчето ето тук от Show Grid. И по този начин виждате, отзад това нещо изчезва. Добре, друго нещо сега, което тук ще ви покажа, са самите цветови схеми, като идеята е да видите самата функционалност, как тези неща може да ги променяте и вече на база на вашите личностни предпочитания да се изберете цветове за съответните ценови посоки. Сега ще покажа как при мен го правя, само за да видите как се случват нещата. При мен bar up си остава lime, bar down го правя да бъде червен, Bull Candle-а го правя да бъде Lime
И Беар Кендала го правя да бъде червен. Вижте си все пак ако ви интересува да ги разгледате. Така, и като ги направите, давате ОК и ето графиката как зареща. И сега вече тук много чисто визуално, много по-лесно може да се ориентирате дали пазара е, това което говорих един път, дали пазара е направил някаква бича свещ или меча свещ. Това е в крайна сметка идеята. Добре, сега, друго нещо, което трябва да знаете, е, че тук отгоре ви стои лентата с бързите бутони. Като тези бързи бутони са нещо, което се предполага, че вие ще използвате почти всеки ден в търговията си. Като сте си свалили платформите, тук със сигурност в момента виждате супер много неща, 70% от тях по никакъв начин не ви трябват. И като имате време, седнете и това нещо тук го разчистете, защото в противен случай просто ви взема разстояние. А ако искате да махате бутони, това нещо става, като цъкнете тук отгоре, където и да е, с десен бутон и дойдете на Customize. Като изберете този бутон, виждате, имате Available Buttons, т.е. бутони, които може да си добавите тук отгоре. А ако искате да махнете пък някой, който вече е добавен, избирате го и давате Remove. И по този начин, нали, по този начин бутона ще изчезне. Сега, някои важни бутони, които тук искам да им обърнем внимание, са ето тези. Става въпрос за двете лупички, тази, която е с плюса и тази, която е с минуса. Сега, това между другото може да го правите от клавиатурата на мишката, от клавиатурата на компютъра. Като натискате плюса, графиката приближава, като избирате минуса, графиката се раздалечава. Тоест, по този начин може да приближавате и да раздалечавате това, което гледате. Искам обаче да запомните, че графика не се гледа нито така, нито така. Тоест нито прекалено приближено, нито прекалено раздалечено. Защо това е така? Защото като сте прекалено раздалечени, виждате много добре ценовата пропорционалност, ама не виждате добре баровете. А като сте пък прекалено приближени, виждате много добре баровете или свещите, ама не виждате ценовата пропорционалност. След ценова пропорционалност ще говорим на повече другия път. Така че, нали, това поне, което за мен съм си разбрал с годините и така ви светвам да го правите и вие, е ако така съм на най-раздалеченото, избирате плюса един път, избирате плюса втори път и вече на третия път, ето така, при мен стои графика. Защото за мен това е златната среда между ценова пропорционалност, т.е. да виждам добре вълните по самата графика и в същото пък време да виждам добре отделните свещи, т.е. бичи или мечи или пинбара, обръщи барове, така нататък. Да, идеята е, че това е оптималната среда. Друго нещо, което също ще ви кажа да го знаете, са ето тези два бутона. Първия е Scroll the chart to the end on tick incoming, а другия е Shift end of the chart from right border. И двата бутона, като търгувате, трябва да бъдат активирани. Друго нещо, което също искам да ви покажа, един много мощен инструмент, който първо ще влезе в употреба, това е така наречения крос. Кроса ви позволява да измервате разстояния в платформата. Нека да речем, че искам да разбера какво ми е разстоянието от най-високата точка ето тук до тази тук е най-ниската. Слагам мишката върху кроса, избирам го, след което поставям тук стрелката и започвам да дръпам в нисходяща посока. И вижте сега тук числата, които се появяват отстрани, какво пишат. Първото е 1.15119. Това означава, че цената, на която в момента държа мишката, е ето тази 1.15119. Второто число, вижте какво пише, 49 бара. Това означава, че отгоре, от най-високата точка, където съм хванал с мишката, до долу имам между тези две успоредни прави
49 бара. Тоест отгоре до долу ми влизат 49 бара. И вече последното число, вижте какво пише, 1045 поинта, което са 1045 пипета, т.е. разстоянието от най-високата до най-ниската е толкова. И сега въпросът ми е 1045 пипета на колко пипа ще се равнят? Така, на онлайн версията май ги няма тези настройки. Да, на онлайн версията графиката не може да пипате. Там мисля, че си е фиксирана да бъде черно и бяло. Да. Но това така или иначе не е бог за умиране. 104,5. Абсолютно вярно. Тоест това са 104,5 пипа. Абсолютно вярно. Добре. Сега, друго нещо, ето тук имате начини за чертаяне върху графиките, имате възможност за чертаяне на тренд линия, имате възможност за чертаяне на хоризонтални пък такива нива на подкрепи и съпротива. И другото, което всъщност тук е важно, и в реда на тези мисли искам да му обърнем внимание, защото миналия път го коментирахме, това са времевите периоди. Вижте в момента, че ми е избрано H1, което какво означава? Тук ще приближа така, да видим по-добре. Какво означава тук, че е избрано H1? Това означава, че всяка една японска свещ, която вие виждате, се е формирала в рамките на 1 час. Тоест тази тук е започнала в 18.00 и е завършила в 19.00, а тази пък, която в момента се формира, е започнала в 19 часа и ще приключи сега в 20 часа. Тоест, всяка една свещ, която тук виждате, тя отваря и затваря на кръглия час. А ако отиде на 30-минутна графика, тук пък всяка една свещ се е формирала в рамките на 30 минути. Тоест, тази тук, да речем, която виждате червената, тя е започнала в 7 часа и е затворила в 7.30, а пък тази тук е отворила в 7.30 и ще приключи сега в 8. А ако тире на 5-минутната пък графика, тук всяка една свещ се формира в рамките на 5 минути. Тази тук, да речем, последната, тя е започнала в 7.40, завършила е в 7.45, а тази пък тук сега е започнала в 7.45, защото в момента е 7.46 и ще приключи в 7.50. Нали така? А ако отида на едноминутната графика, тук пък е необходим една минута това нещо да се формира. И вижте само, обърнете внимание, ще изчакаме, за да видите просто как става затварянето на свеща. Сега е 40, вижте тук, като стане пълната минута, как това нещо ще завърши свеща и ще започне да се формира следващата. Гледайте. Ето. Стана 0-0, свеща затвори и започна следващата. Така че това е смисъла на практика на тези времеви периоди. Добре. Друго нещо, което искам да ви покажа, да знаете, е как се добавят индикаторите в платформата. Сега, индикаторите, тук не пишете нищо, само чуйте това, което ще обясня, тъй като имаме цяла тема в курс за тези индикатори, но тъй като ще ви кажа как да ги добавят, искам все пак да имате предвид какво трябва да се добавя. Индикаторите, най-просто казано, са математически формулки, които са сметнати на база на някакво допускане за ценовото движение и тяхната интерпретация всъщност ни казва на къде е по-вероятно пазара да се движи. Тоест, пак ще го кажа, индикаторите са формули, които са формирани на база допускания за цената и вече тяхната крайна интерпретация ни показва какво е по-вероятно да се случи с ценовото движение. Имаме два вида индикатори. Тук като дойдете от Insert и идвате на Indicators, двете големи групи индикатори са трендовите и осцилаторите. Като най-просто казано, целта на трендовия индикатор е да ви покаже дали на пазара има тренд, т.е. дали има посока и ако има, дали е възходящ или нисходящ, а целта на осцилатора е да ви покаже дали на тази посока не й предстои някаква форма на обръщане. И сега, ако отидеме тук при трендовите и изберете най-простия за изчисление трендови индикатор Moving Average, това нещо така, давам 50 периода и ето каква е идеята. Когато цената
се задържа над тази червена линия, се приема, че тренда е възходящ и ни интересуват само покупки, да речем, когато пък цената е под средната, тренда е нисходящ и ни интересуват само продажби. Но пак казвам, за тия неща вече малко по-специфично и надълбоко ще говорите по-нататъка в лекцията, която мисля, че се пада другия петък. Другите пък видови индикатори, това са осцилаторите, като може би най-популярният осцилатор е Relative Strength Index, така наречения RSI, той изглежда пък по ето този начин. И всъщност идеята при осцилатора, най-просто казано, е да ви покаже дали пазара не е в някаква фаза на прекалена купеност или прекалена продаденост. Идеята е, т.е. осцилатора търси такива пазарни моменти, при които пазара става прекалено един вид обтегнат в едната посока, т.е. прекалено продаден, и на база на тази прекалена продаденост е време да се получи някакво оттласкване в другата посока. И това нещо осцилатора го показва последния начин. Самият осцилатор е тази синята линия, а вече пък тук отдолу, т.е. когато осцилатора мине под долната бяла линия, това е индикация, че тук сме в фаза на свръхпродаденост. Т.е. ето вижте сега. Тук пазара е бил прекалено продаден спрямо осцилатора и на база на това наистина е тръгнало с движение в възходяща посока. Тук пак сме имали някаква свръхпродаденост, пазара е направил някакво тласкване във възходяща посока. Тук пък, ето да речем, фаза на свръхпродаденост пак, пазара е направил дъно, продължиме нагоре. Тук свръхкупеност, ето осцилатора какво е направил и пазара да се сипа в нисходяща посока. Така че това е на практика идеята на тези индикатори, като вече в лекцията за индикаторите тези неща много по-надълго и на широко ще ги изкоментираме. Сега, обърнете внимание обаче, че всички модификации, които ние ги правихме на двойката еврото спрямо долара. Тоест, аз сега трябва да оправя паунд долар, трябва да оправя долар иена, трябва да оправя долар канадец. Имайте предвид да речем, че аз търгувам 25 инструмента. И това са инструментите, които ще ви ги давам да ги търгувате и ви в менторинга. И ако примерно всеки път на 25 инструмента трябва да минеш и на всеки един да оправиш, нали, да пуснете спреда, да махнете мерещо, да оправите цветовете, сами разбирате, че това е много трудоемка работа. Това нещо, за да си го спестите, този начин на ценово изобразяване можете да го запазите като шаблон. Това нещо става, когато цъкнете с десен бутон върху графиката, дойдете ето тук на шаблони, templates, и изберете Save Template. И аз това ще го запиша като едно, защото съм го записвал от обедната група. И сега като сте го записали това като темплейт, идвате тук на паунда спрямо долара, давате десен бутон върху графиката, идвате пак на шаблони и ето тази единицата, която ние записахме при еврото спрямо щатския долар. И вижте сега, като натисна единицата, автоматично паунда спрямо долара ми зарежда по същия визуален начин, който ние бяхме направили за еврото спрямо щатския долар. И това нещо значително ви улеснява целия процес на модификация на графиките. Вече пък ако искате да си стриете индикаторите, това го правите с десен бутон върху индикатора, давате Delete Indicator, тук пак давате на Delete Indicator. Само да ви кажа да знаете нещо, платформата има и на български език. Това, ако искате да си направите на български, идвате тук на View, идвате на Languages и избирате Bulgarian. И вече като изберете Bulgarian, ще иска да ви рестартира платформата и вече като зареди следващия път, тогава ще бъде вече на български език. Добре, сега. Този Toolbox, който го свалихме в началото, сега ще го дигна, тъй като ще поговорим вече малко по-конкретно за самото сключване на сделки. Всички се сещате, че най-важният бутон в платформата, това е бутона за нова поръчка. Тоест от тук всъщност се случва търговията. В момента, в който изберете бутона нова поръчка, ще ви зареди ето този прозорец.
Искам да знаете, че MetaTrader-а ви дава възможност да търгувате с два вида поръчки. Първия вид, това са пазарни поръчки, втория вид са чакащи поръчки. Идеята на пазарната поръчка е да купите или да продадете по текуща пазарна цена, т.е. да купите или да продадете по спреда. Доколкото чакащата поръчка, и то чуйте, нали, самото име чакаща поръчка, означава да кажете на платформата предварително определено ценово ниво, което ако пазара го достигне, вашата поръчка да стане пазарна. Тоест, чакащата поръчка чака цената да достигне предварително определената цена и когато стигне това ниво, вашата поръчка да стане пазарна. И примерно, представете си да речем, направили сме си някакъв анализ, който ни казва, че ако в момента пазара е тука, може да се покачи ето тука горе и след това да падне пак надолу. И аз примерно мога да кажа на платформата, т.е. да сложа чакаща поръчка за продажба около тия нива и ако пазара стигне нивото, да продам по текуща пазарна цена. Това е смисъла на чакащата поръчка. Само че стратегиите, с които ние ще работим, чакащи поръчки не изискват. Днеска няма да им обръщам внимание. Ще се фокусираме върху пазарните поръчки. Сега, това, което искам да знаете, е, че най-важният параметър на една поръчка е нейния обем. Тоест, колко количество, дали ще е валутна двойка, криптовалута, акция и така нататък, това е най-важният параметър на всяка една позиция или поръчка. Като това, което искам да запомните, е, че когато говорим за търговия на Форекс пазара и говорим за обеми, основната мерна единица е лота. Тоест, ако тук във волюма запиша 1.00, аз не купувам 1 евро спрямо долара, аз купувам 100 000 евро спрямо долара. Тоест, един лот, и това сега си го запишете, един лот... Така, да. Един лот е равен на 100 000 валутни единици от базовата валута. По-малкото деление, с което може да... И това тук в платформата се записва като 1.00. После идва един мини лот, който е равен на 10 000 валутни единици и той се записва като 0.10. И един микролот, това е най-малкото деление, с което може да търгувате в платформата, той е равен на 1000 валутни единици и се записва като 0.01. Това са мерните единици. И сега, нека да речем, че искам да купя тук 0.3 лота, примерно. Давам buy, така. И вижте, тук автоматично ми се появи една позиция. Евро-долар, типа, обема, цената, текущата цена. И вижте, в началото съм на загуба. Тоест, преди малко бях, мисля, че в първоначален момент 2.50 ми беше първоначалната загуба. Въпросът ми е, защо в първия момент, в който влезна в позиция, винаги в началото съм на загуба. Как мислите? Такси. Да, ама тук коя точно такса става въпрос? Точно така. Заради спреда. Тоест, трябва да избиете първо спреда, за да може да реализирате някаква форма на възвръщаемост. Абсолютно вярно. Така, сега ще затворя тази позиция. Аз всъщност избързах малко. Вижте сега. Ако искам да затворя, най-лесно става като цъкна тук бутона Хикс, който е отстрани. Така, сега. Нещо друго, което искам да ви обясня. Хайде представете си, имаме следната ситуация. Примерно пазара върви нагоре, след което реализира някакво нисходящо движение и имаме тук някакво поскъпване. И нека да речем, аз искам да купувам ето тук, купили сме това, което търгуваме,
Щом сме го купили, това означава, че ако пазара, знаете, върви нагоре, ние ще сме на печалба, а тръгнали обаче надолу, ние ще сме на загуба. И сега проблема е, че ако пазара тръгне да върви пък много надолу, т.е. много срещу нас, нашата загуба ще става все по-голяма и все по-голяма и все по-голяма. И в един момент може да загубите една огромна част от парите, които ги имате. Именно поради тази причина, като влезете в сделка, най-важното нещо, което трябва да сложите, е така наречения стоп лос. Или казано за по-кратко, стоп. Стопа е поръчка, която казва на платформата, ако ценовото движение тръгне в нисходяща посока и стигне ето това ниво тук, затвори ми позицията и ми прибери тая малка печалба. Т.е. тая малка загуба. Защото ако не сте сложили стоп, и пазара тръгне да върви много срещу вас, шанса да ви изтрие огромна част от парите по сметката е много по-голям. Така че стопа е поръчка, която се поставя с идеята да ви се ограничи загубата. Паралелно пък с това, може да си поставите и take profit. Take profit е такава поръчка, при която казва на платформата, ако пазара стигне това ниво, тук ми прибери печалбата. Това се казва take profit, take профит, или аз ще ме чуете да го наричам таргет. Таргет. Така. И сега, нека тук да се върнем пак на платформата. Така, вижте сега. Тук искам да купувам. Така. И сега, за да си поставя стопа, имайте първи, че в момента съм купил. Тоест, ако пазара върви нагоре, съм на печалба, ако пада надолу, ще съм на загуба. За да си поставя стопа, трябва да хвана мишката на нивото, на което аз съм сключил сделката и да започна да дърпам в нисходяща посока, след което, виждате, се появява една червена контурена линия. Това е моя стоп. И сега, ако го задържа това нещо тук и вижте, поставя мишката върху червената контурена линия, вижте какво ще изпише. Минус 36 долара и 90 цена. Тоест, ако пазара от тук падне тука и ми удари стопа, аз ще реализирам 36 долара загуба. Take профита пък, за да си го сложа, трябва да хвана мишката тука и да започна да дърпам нагоре. По този начин, ето ако го сложа това нещо тука, вижте какво пише, на минус 70 долара и 80, извинявам се, тука ще е плюс. Тоест тука ще превърна печалба от 70 долара и 80 цена. Това е моя take профит, това пък тука е моя стоп лос. Сега, това, което искам да запомните днеска, по-нататък ще обясня защо е така, но това, което още от днес искам да знаете, е, че като влезете в сделка, сложите стоп и take profit, не е хубаво сделката да затваряте преждевременно. Тоест, преди да ви е достигнала take profit-а или стоп лоса. И това е така, защото, нали, по този начин, по най-простия начин казано, си нарушавате стратегията и си чупете статистиката в дългосрочен план. Тоест, трябва да избягвате да затваряте сделки междинно и пък да местите стопове и тейк профите веднъж след като сте ги поставили, защото това нещо ви нарушава, пак казвам, търговския план. Ще го обясня малко по-нататък това нещо, нали, какъв е начин, по който функционира. Просто за момента помните, не е окей, да затваряте сделки преждевременно. Ако все пак обаче искате да си затворите сделката преждевременно, това може да го направите ето тук отстрани от хикчето и по този начин, като го цъкнете, сделката приключва. Добре, сега. Друго нещо, което тук искам да си запишете, е следното. Допустимите граници на риск, т.е. допустимите стойности на риск в търговията, са от 1 до 3, максимум 5% от баланса по сметката. Тоест, допустимите стойности на риск в търговията са от 1 до 3%, максимум 5%. Като имайте предвид обаче,
че 5% е супер агресивен трейдинг, не ви препоръчвам това да го правите, дори и да направите 5 години стаж на пазарите. 5% е вече нещо, което много повече клони към хазарт, отколкото към трейдинг. Сега, каква е идеята на това нещо? Идеята е, че ако имам примерно, ето сега както е, айде ще го закъглиме на $3400 баланс по сметката, $3400, искам да рискувам 2% на сделка, това означава, че моя риск ще бъде $68 на сделка. Нали така? Опа. Тоест това е нещото, което аз искам да рискувам в търговията. И сега в търговията какво имаме предвид под риск? Риска в търговията е стопа. Тоест целта е, като влезна в позиция, да си сложа стопа по такъв начин, че ако пазарът тръгне срещу мен, да ме удари на тия $68 загуба. И тук е първата фундаментална грешка, която се прави от абсолютно всички начинаещи трейдери. А именно да търгувате с фиксиран обем, което е нещо, което в дългосрочен план ще играе много срещу вас. Какво имам предвид? Примерно влизате с 0,5 лота, тук купувате, да речеме, т.е. търгувате фиксиран обем и започвате да си слагате стопа там, където ви изпише тази загуба от $68, закръгляме го на 70. Което е фундаментално грешно. Защо е грешно? Защото на пазара, на графиката, има съответни нива, по които вие можете да си поставите стоп. Тоест, това са такива нива, при които като сложите стопа, шансът той да бъде ударен е много по-малък. Кои са тези нива? Ще говорим по-нататък за тях. Към момента искам да знаете, че стоп не може да поставиш където си искаш. А ако искаш сделката ти наистина да има шанс за успешна сделка, има съответни нива по графиката, на които тези стопове трябва да се слагат. И сега, въпросът какъв е? Айде представете си следната ситуация. Само че, я да го видим на паунда спрямо. Айде на паунд долар, нека да гледаме. Вижте сега паунд долар. Примерно, искам тук да влезна с къса позиция. Искам стопа ми, и това го знам предварително, забележете. Предварително съм си определил, че стопа искам да си го поставя и на този локален максимум, така че ако пазарът тръгне срещу мен, тук е да ме удари на тия $70. Т.е. това да бъде моят риск на сделката. И сега въпросът какъв е? Въпросът е колко обем лота тук трябва да продам, така че пазара, ако тръгне срещу мен и се достигне това ниво, аз да реализирам загуба от тези $70. Разбирате ли? Т.е. в задачата винаги се търси обема. Щото ако тук купите фиксиран обем, $70 могат да ви бъдат тук загуба, могат да бъдат и на 100 различни места, в зависимост от двойката, която вие търгувате. Но вие знаете предварително, че стопа, тъй като това е такова правило ниво на графиката, трябва да ви бъде на това ниво. И сега въпросът е колко лота трябва да продам тук, така че ако пазара тръгне срещу мене, да ме удари на тези $70. И как сега правим сметка? Трябва да разделя 70 долара на разстоянието в пипове от входа тук до стопа горе, което е 1819 поинта, което са 182 пипа. Сега, как ще запиша тук 182 пипа? Как мислите? Тук как ще ги запиша? Тоест 70 делено на колко? Всъщност, то е
Той вече мръдна ден. Майде да речем 189, да, 189 пипа, колко, как ще ги запишем? Нали, говорихме, че пипа е четвъртия знак след запетайката. Тоест 189 пипа, как ще ги запиша? Така, само че 0.0189. Пипа, ако е четвъртия знак след запетайката, но не си представяте как това нещо чисто визуално стои. Пипа е четвъртия, 0.0001, това е пипа. Тоест 189 пипа се запишете като 0.0189. Тоест това нещо, делено на 0.0189, е равно на, сега да видим на калкулатора, 70 делено на 0.0189 е равно на 3700 евро. 3700 евро. Така, сега. И сега, точно така. Тъй като ние знаем, че един лот е равен на 100 000 валутни единици, това нещо, вече като лотове в платформата, как ще го запиша? Тоест, ако трябва да купя 3700 евро спрямо долара, като лот, как ще го запиша? Как мислите? Ако един лот е 100 000 валутни единици, 3700 на база на това колко лота ще дойдат. Точно така. 0.037. Само че тъй като там запетайката ви е до втория знак, т.е. нямате по-малко деление от микролота, това тук трябва да го закръглим и да стане 0.04, т.е. в полза на седмицата. И сега като влезда, гледайте, в платформата, т.е. сега съм разбрал, че тук трябва влезна къс 0.04 лота. И сега като влезна в платформата и дам тук на New Order и напиша 0.04, дам Sell by Market и поставя вече тук стопа отгоре, вижте какво ще изпише. Минус 73.36 долара. При положение, че нашия риск беше 70 долара. Нали така? То е 73, а не 70, тъй като знаете, ние получихме 3700 евро, ама ние го закръглихме на практика към 4000 евро, заради, тъй като нямате трети знак след запетаята в MetaTrader. И сега, ако пазара тръгне от тук във възходяща посока и стигне това ниво, ще ми прибере загуба от 73 долара. Сега, вижте обаче нещо много интересно. Вижте в момента, че аз съм купил 4000 паунда спрямо долари, тъй като опустите ми на паунд долар, при положение обаче, че моя баланс по сметката е 3400 долара. Аз съм купил 4000 паунда спрямо долара. Как става това нещо? Тоест, как мога аз да купя нещо повече 4000 паунда, при положение, че в моя баланс имам 3400 долара. Ето тук всъщност идва ливериджа и марджина. Ливеридж и марджин означават едно и също нещо. Разликата е в начина, по който се записват. И сега, ако имате ливеридж от 1 към 100, това означава, че марджин процента ви е 1%. Тоест, разбирайте го така, за да си калкулирате марджин процента от ливериджа, трябва да разделите отношението тук, т.е. едно делено на 100, по 100 и получавате 1%. На база на тази логика, според вас, при ливеридж от 1 към 200,
Марджина колко ще бъде? Как мислите? Да, точно така, заради ливариджа. При 1 към 200 марджа, абсолютно вярно, 0,5%. Точно така, 0,5%. Абсолютно вярно. Добре, и ливариджа, ако ми е 1 към 30, то тогава марджина колко ще бъде? Колко процента? Това е ливариджа, с който ние търгуваме като непрофесионални клиенти. Точно така. 3,34%. Тоест това тук е 3,34%. И сега каква е идеята на цялата тази сметка? Вижте сега. В момента аз съм купил 4000 паунда. Като обаче, виждате, че моя баланс тук е доларов. Тоест всичко, което тук ще ми се калкулира като текущ баланс, марджин, свободен марджин, ще бъде в долари. И за да си калкулирам правилно марджина, трябва да превалутирам просто 4000 паунда в долари, тъй като марджина ми е в долари. И това нещо мога да го направя, когато умножа 4000 паунда по курса на паунд-долар в момента на сключването на сделката. Тоест, това ще се получи като 4000 по 1.3427, 2.8 всъщност. 2.8 ли казахме? Да, 2.8 казахме. Така, 2.8, което е равно на, я да видим, 4000 по 1.3428, което е равно на 5371 долара. 5371 долара. Тоест, 4000 паунда, разбирайте, са 5371 долара. Тоест, това е доларови еквивалент на позицията, която в момента аз имам в паунд. И сега, за да си сметна марджина, просто трябва да умножа 5371 долара по 3,34%, което е равно на това нещо, опа, по 3.34% на 179 долара. Тоест, това е равно на 179 долара. Или сега каква е идеята на цялото това нещо? Идеята е, че ако държите 0,04 лота в паунд долар, т.е. 4000 паунда спрямо долара, от вашите пари ще бъдат блокирани само 3,34%. Тоест, в случая 179 долара. Ние го сметнахме 179 долара, а платформата ми е блокирала 178,85. Тоест е същото. Така че каква е идеята на марджина? Идеята е, че задържа това тук, 0,04, от моите пари ще бъдат блокирани само 3,34%. Ето сега, виждате, марджина ми е 178, т.е. това ми са ми блокираните пари за тази сделка, а другите 3262 долара са ми свободен марджин, с който аз мога да продължа да търгувам. Но това, което тук искам да знаете и да му обърнете внимание, защото понякога хората правят тази грешка, си мислят, че марджина са парите, които ги губите. Това не е вярно. Това, което ще загубите от тази сделка, е вашия стоп. Т.е. ако пазарът тръгне срещу вас и ви затвори стопа, т.е. ви достигне стопа, парите, които ви ще загубите, са 73 долара. И в момента, в който вашата сделка бъде затворена, вашия марджин ще бъде освободен. Марджина, това не са парите, които ги губите при тази ситуация. Парите, които тук ще загубите, са тези, които пазара, ако тръгне срещу вас и ви достигне стопа и приберете тази загуба от 70 долара. А и в момента, в който позицията бъде затворена, този марджин всъщност ще бъде освободен. И замислете се сега. Замислете се, ако търгувахте
без употребата на какъвто идея ливарич, т.е. при 100% маржи на един вид. Ако не използвате ливарич, тая сделка няма как да сключите. Защото идеята е да влезете с 4000 паунда, при положение, че вие имате само 3400 долара. Т.е. няма как да си влезете в риск менеджмента. Така че, каква ми е идеята? Ливаридж е един много полезен инструмент, който няма общо с риска, тогава, когато в търговията се спазва красив и стриктен риск менеджмент. Това е идеята. Ако обаче, нали, товарите се, влизате с много големи обеми, т.е. един вид цъкате хазартно на пазарите, ливериджа вече много бързо може да ви изкара от играта. Защото тогава вече вие на практика такива ситуации не контролирате по никакъв начин риск. Но тук вече, когато имате стоп, който ви е само 2% от баланса по сметката, ливериджа няма пряко отношение към риска. Това, което тук ще загубите, ако пазара тръгне срещу вас, са на практика тези 2% от баланса ви по сметката. Това е идеята. Добре. Хубаво тогава. Това е за днес. Благодаря за вниманието. Предполагам, че нищо не сте разбрали от днешната лекция, но това по никакъв начин не бива да ви отказва. Имайте предвид, че тези неща с ливериджи и с марджина, те са малко по-абстрактни, но имайте предвид, че аз това нещо най-вероятно в рамките на целия курс ще го обясня поне още един-два пъти. Най-малкото, който е пък в менторинга, ще ви покажа един калкулатор, кой от тези неща може да ви ги калкулира на готово. Така че от днеска това, което искам да се запомнили, е следното. Като влезете в сделка, трябва да сложите винаги стоп, винаги и take profit. Стопа трябва да бъде от 1 до 3, максимум 5% от баланса по сметката. И че ливериджа всъщност е възможността да контролирате, т.е. айде ливериджа не, марджина всъщност, идеята на марджина е, че като влезеш с един обем по сделката, не трябва да гарантираш със 100% по него, а просто с един малък процент от целия този обем. В случая при основните валутни двойки 3,34%. Добре. Така, имах един въпрос по-рано. Добре, няма да видим. Така, това може да ни затвори и други позиции, ако нямаме наличност поради тази загуба. Това може да ни затвори и други позиции. Да, по принцип, имайте предвид, че ако тръгнете да се товарите с много марджин и примерно да речем от позициите губите, да речем, то тогава брокера започва да ви затваря автоматично, тогава, когато сте на критични нива на марджин. Така че да, имате такава възможност, при която като сте прекалено натоварени, брокера автоматично ви затваря позиции, за да ви освободи просто необходимите средства. Така, и аз благодаря. Може ли пак? Да, няма проблем, ето това е калкулацията. Така, може ли пак да покажете синята лента от индикаторите, понеже при мен програмата изглежда по-различно? Благодаря предварително. Да, само ще чакам няколко секунди човека да си погледне записките, тъй като ме питахте. Добре, значи за индикатора, за който ми питате, идвате тук на Insert, избирате Indicators, осцилаторите и тук става въпрос за Relative Strength Index. Тоест Insert Indicators, Oscillators, Relative Strength Index. Избирате го това и вече като му дадете ОК, ето по този начин ще ви зареди индикатора. Така, и аз ви благодаря, хубава вечер ви желая. Така, лека вечер и на вас. Къста позиция беше с взимане на заем. В конкретния случай трябва да вземем на заем. Значи, имайте предвид, че на Форекса къстата позиция работи по... Тоест, то принципът е един и същ, но тъй като на Форекс винаги имате две валутни двойки, замислете се. Когато вие купувате евро спрямо долари, това, което правите, е да купите евро и също време да продадете долар.
А ако сте къси на евро-долар, това означава, че купувате долари, а продавате евро. Тоест правите реално обратната операция. И това е, защото тук винаги имате две валути. Така. Хубава вечер и на вас. Ако купя валута, колко време мога да следя, ако съм претърпял загуба? Имаш предвид колко голяма загуба можеш да претърпиш ли? Така, като си задам таргет и стоп, ми излиза invalid, take profit or stop loss. Трябва да видиш дали в самата платформа си отворил активна демо сметка. Защото понякога това се получава, когато демото, т.е. когато гледаш платформата без да имаш отворена демо сметка. Така че от тук от файл даваш на Open an Account, отваряш си демо в сървъра на Benchmark и вече този проблем не би трябвало да го има. Така, няма защо. Разликата между късите и дългите позиции каква е? Разликата при дълг, т.е. идеята на дългата позиция е да купа нещо и да го продам после на по-висока цена, докато идеята на късата позиция е да продам нещо и после да го купя на по-ниската и по този начин да реализирам печалба. Как да изкараме долното поле, ако сме го затворили? Ако ме питаш за тулбокса, който е ето тук, най-лесно става като избереш Ctrl и T. Ти като тулбокс и ще зареди директно тулбокса. Така. Последно въпрос, че курсът към day trading ли ще се ориентира? Ами, да. Тоест, айде да го кажа така. Границата при стратегиите, които ще разглеждаме в менторинга, е малко размита. Тоест, това не са на 100% day traderски стратегии, не са на 100% и swing traderски стратегии. Вече ако price action-а, да речем, го търгувате на 30-минутни графики, да, ще бъдете day traderи, но ако го търгувате на 4-часови графики, ще бъдете swing traderи. Така че, нали, може да използвате това нещо в day, т.е. като day trading за краткосрочни сделки, но може да го ползвате и за малко по-дългосрочни. Като аз обаче, това, което не ви препоръчвам, особено като сте в началото, е да наблягате и да се фокусирате изрично към day тренинга. Тъй като ако погледнете статистиките, в началото day тренинга всъщност е най-сложният стил на работа, тъй като там на практика грешките от гледна точка на психологията, които се правят, са много големи. И в началото шансът да се провалите в day тренинга е много по-голям. Така че идеята ми е, не дейте да се ориентирате изрично към day тренинга. Day тренинга не е това, което повечето хора си мислят, и това всъщност е, идеята ми е, че примерно ако погледнеш резултата на един day трейдер и погледнеш резултата на един swing трейдер, ще видиш, че day трейдер не е кой знае колко по-печливш от swing трейдера. Даже може да се окаже, че пък много по-губещ от swing трейдера. Така че не дейте, давам ви го като препоръка просто, да се целенасочвате изрично към day трейдинга. Добре, само да ви кажа за лекцията в петък, тя ще бъде малко по-дълга. Около час и половина, там вече ще говорим за централните банки, за инфлацията, за лихвените проценти. Така че имайте предвид, да, че около час и половина някъде ще бъде материала. Ами добре, хубаво тогава. Пожелавам ви хубава вечер и ще се видим отново в петък. Чао и до скоро!